приети са промените в Закона за здравето на първо четене. А новите случаи на коронавирус у нас са 43. Започваме с информацията на 8 май. Аз съм Йоана Ангелова. Добър вечер! Депутатите приеха на първо четене промените в Закона за здравето. С 125 гласа за и 69 въздържали се. Парламентът прие поправките в Закона за здравето, с който се дава възможност на здравния министър да определя със своя заповед противоепидемични мерки срещу разпространението на коронавируса след изтичане на извънредното положение на 13 май. Измененията бяха подкрепени от всички парламентарни групи, с изключение на БСП. Вие предлагате извънредното положение да продължи, но да може да кажете, че то приключва. Това е точно обратното на първоначалния закон, който гласувахме преди 2 месеца тук, когато се направи закон, който трябва да даде съдържание на извънредното положение и той не изпълни неговата функция. От тогава ние се намираме в една спирала, в която практически се говори едно, случва се съвсем различно и хората го усещат. Ние от Воля ще подкрепим на първо четене този законопроект и естествено се надявам всички вие, а и ние ще внесем предложение за корекции преди второ четене. Предлагаме да включим и подпомагане на общините поради тежкото им финансово състояние заради намалените им приходи. Това е видно от статистиката, която може да бъде видяна по отношение на общините. 1385 са активните случаи на заразени с коронавирус в страната. Средната възраст на лицата е 48 години. Това съобщиха от Националния оперативен щаб. 201 са медицинските служители, при които е потвърдена коронавирусна инфекция. Починалите лица с установен COVID-19 са общо 86. Днес в Пирогов е починал 84-годишен мъж. Пациентът е страдал от мозъчно-съдова болест и артериална хипертония. Прекарал е инсулт. А в областната болница в Ямбол е починала жена на 52 години, която е била с стенокардия и артериална хипертония. След като беше разрешен спортът на открито, както и посещението на плувни басейни, собствениците на фитнес, зали и закрити зали за тренировки поискаха да им се даде възможност да работят. До момента няма яснота това кога ще се случи, а собствениците на фитнес зали казват, че изнемогват. Това е Венцислав. Той е републикански шампион по културизъм и собственик на фитнес зала. Очакваме с нетърпение да отворим, понеже 2 месеца стоим без работа. Ние сме едни от първите, които ни затвориха по време на пандемията. И смятам, че може да се измисли начин как да бъде по-контролирано и да тренираме примерно собствените си клиенти по 2 на час, след което примерно да дезинфекцираме уредите и да приема примерно следващите 2 човека. Пред подобни проблеми са изправени и собствениците на зали за групови тренировки. Надежда тренира и възрастни и деца. В залата и се провеждат спортни и танцови занимания. Бихме могли да спазваме хигиените изисквания, разстоянието между хората, предпазни средства. Не смятам, че на 100 квадрата площ е по-опасно от примерно градския транспорт или пренаселените големи търговски вериги. Повечето клиенти и на фитнесите, и на спортните зали са си платили месечни карти, които не са изразходили поради внезапното затваряне на обектите. Това означава, че дори някой да благоволи да обърне внимание на нашия бранш и да ни отворят. Ние ще продължим да работим, освен в ограничена обстановка и обстоятелства, ами и без никакво заплащане. В страната фитнес-залите са над 800, а в индустрията са заети близо 50 000 души. Голяма част от тях – квалифицирани специалисти и всичките в момента са без доходи. Към останалите теми. Районната прокуратура в Пловдив образува досъдебно производство за големия пожар, който обгази част от града. Обвинителите ще проверяват дали пожарът е бил умишлен. Близо денонощие тлееше огнището на пожара, който се разгоря на площ от 5 декара. 20 склада изгоряха напълно при огнената стихия, а 5 часа бяха нужни на огнеборците, за да потушат пламъците, а общината издаде предупреждение да се затворят прозорци и врати в 2 района на града. Изгорели са тонове строителни материали и ПВЦ до грами.
Заради обгазяването на района, екип от регионалната екоинспекция направи замервания за чистотата на въздуха. Показателите са в норма. През нощта беше осигурено дежурство от наши екипи. Предстои да бъдат изяснени и щетите. И с усилията на около 50 служители на регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Пловдив, пожара беше локализиран в рамките на около 5 часа. Все още причините се изясняват и вече има образувано досъдебно производство. Касае предизвикване на пожар по непредпазливост. В Карлово подновиха мащабното търсене на 21-годишния Петър Лухов, който изчезна във вторник вечерта. За последно младежът е бил в района на водопада Сочурм, където е обявил пред приятелите си, че ще се изкъпе в буйните води на реката. Там бяха намерени раницата, телефонът и дрехите му. Разказваме. По разкази на приятелите на Петър, преди да влезе във водата, той употребил два вида алкохол. Днес от Пловдив в Карлово пристигна екип от двама водолази, които трябва да претърсят всички вирове по стара река, ще направят опит да се спуснат и в самия водопад. И ще огледат да не би в дълбочинни места на реката, нали, самото тяло да е затиснато, да е захванато от клони, от скали и така нататък. Течението в реката е много силно заради пролетното снеготопене. По тази причина къпането във водите е опасно, най-вече в казана на водопада, където се предполага, че е скочил младежът. Често се къпят деца и по-големи младежи. Опасно е къпането в водоема, водата е студена, дълбоко е. И винаги има предпоставки за злополуки. В издирването на 21-годишния Петър се включват полицаи и пожарникари, които да обхождат участъка от вливането на стара река в река Стряма. Обходът е около 12 км, като ще бъде разделен на участъци. Трябва да набележат места, които няма как без екипировка да ги проверим ние и съответно с екипа да претърсим тези вирове и тези забентвания по реката. От полицията допълниха, че разполагат с достатъчно ресурси за откриването на момчето. А едната от версиите, по които се работи, е, че младежът може да е паднал в реката. Словесна престрелка между Васил Божков и министъра на финансите Владислав Горанов. В интервю по-рано днес бизнесменът заяви, че е консултирал хазартния си бизнес единствено с финансовия министър Владислав Горанов и не познава нито един от членовете на комисията по хазарта. Васил Божков в момента се намира в Обединените арабски емирства и е с 11 повдигнати обвинения. Най-тежко за сега остава това, че от 2014 година до сега не е внесъл над 500 милиона лева от такси по закона за хазарта. В отговор министърът на финансите Владислав Горанов не отрече, че с Божков са разговаряли, но твърди, че всичките му разговори с него са били свързани с дейността му, като един от големите собственици на хазартен бизнес в България. Чуйте. Не разбирам аргументите на господин Божков да иска моята оставка. Аз не нося вина за това, че негови служители, заедно с членове на комисията по хазарта, са прилагали грешно закона, в резултат на което се дължат 700 милиона лева. Ако той, както странно за мен се изрази, е получил подобна консултация от мен да не плаща данъци, нека да го докаже и тогава аз ще понеса своята отговорност, не само политическа. Агресивно видео заля социалните мрежи. На него се вижда как две момчета на възраст около 12-15 години безмилостно убиват гълъби. Първоначално ги примамват, а след това ги налагат с дървени пръчки. Случката се развива на улица Полтава в Велико Търново. Свидетел на сцената е снимал с телефона си от балкона на жилищна сграда. Публикацията предизвика силна реакция от онлайн обществото. Въпреки голямото недоволство обаче, към полицията не е подаден сигнал. От МВР съобщиха, че ще се самосезират и ще извършат проверка по случая. А единствената гнездова колония на големи корморани на север от Бургас е унищожена. Затова сигнализираха природозащитници. Група от 180 двойки гнездящи корморани е прогонена от местообитанието си, след като гора, в която гнездят, е била изсечена неправомерно.
Така се поставя под заплаха цялата популация на птиците, които са обект на опазване. При мониторинг на водолюбиви птици в района на Доран-Колашкото езеро, екип на Българското дружество за защита на птиците установил, че гнездовата колония на големите корморани е напълно унищожена. Ето тук не се виждат. Вижте как са на... Просто някои са си буквално по клоните, където са били. Колко казва една часа? Тази година 180 двойни души. Тази година. Миналата година са малко по-малко. Една пък преди две години са 220. Различна е цифрата. Гнездата са били в гора, която се намира в частен обект. Той обаче попада в Натура 2000 и не може да се секат дърветата. Подадено заявление няма нито регионалната инспекция по околна среда и води и регионалната дирекция по горите, нито до община Шабла. Това, което се случва в момента в този имот, е грубо нагазване на всички законови мерки и в много сериозен разрез с това, което бихме желали да се случва в този район. След случая са сезирани всички компетентни институции. Извършена е проверка. Резултатите от нея трябва да станат ясни до дни. През това време малка част от колонията на корморани се е преместила на малък остров в Доран-Колашкото езеро. Тъй като на него няма място за всички, вероятно популацията им тази година ще намалее драстично. Гръцките хотелиери са алтернатива за спасяване на туристическия сезон. В писмо до правителството те настояват да се постигне дипломатическо споразумение за по-интензивно преминаване на туристите с автомобилен транспорт през сухопътната граница с България и Северна Македония. Те настояват желаещите да почиват в Гърция да преминат тест за коронавирус в страните, от които заминават, а в Гърция гарантират пълно спазване на здравните предписания. Гръцкото правителство трябва да излезе с решение относно организацията на фериботния транспорт, който се очаква да бъде натоварен заради ограничените самолетни връзки. И още от света. Опозицията в Венецуела работила с фирма в САЩ за сваляне на Мадуро. Това сочи документ, публикуван от американските медии. Между двете страни е имало преговори по сделка за 213 милиона долара за нахлуване в страната и сваляне на президента Николас Мадуро. Миналата седмица венецуелските власти арестуваха повече от дозина души. Сред тях бяха и американци, работещи за фирма за сигурност в щата Флорида. Опозиционният лидер Хуан Гайдо отрече всякакви връзки с компанията или с опит за преврат. В документа е описан план от 42 страници. В него са включени дори дребни тактически подробности. Съветникът на Гайдо Хуан Рендон, чийто подпис също е под документа, каза, че е подписал проучвателно споразумение, което обаче така и не било довършено. Според него фирмата от Флорида е тръгнала на обречена самоубийствена мисия без подкрепата на Гайдо. Останалите страни все още не са дали коментар. А Норвегия се кани до средата на юни да отвори почти всички публични и частни институции. Това заяви днес премиера Ерна Солберг. Скандинавската страна бе една от първите в Европа, които въведоха поредица от ограничения за борба срещу пандемията в началото на март. Както много други европейски страни, Норвегия се опитва да намери компромис, отчитайки нуждата от отваряне на обществото, а в същото време да избегне нов взрив на броя на заразените. Детските градини отвориха на 20 април, а началните училища на 27 април. Средните училища и колежите обаче все още са затворени. Те ще подновят занятия от понеделник, а в кралството с население от 5,4 милиона души са регистрирани официално близо 8000 случаи на COVID-19. И отново у нас. Днес организацията на БЧК в Русе отбелязва Международния ден на Червения кръст и Червения полумесец. Специално за празника бяха връчени червенокръстки отличия за активна дейност в подпомагане на работата на организацията. А как протича един ден на един доброволец, разказваме в репортажа. Това е Тулга Мехмедов на 18 години, все още ученик. Едва 12 годишен той става доброволец към младежката организация на БЧК в Русе. Разказва ни как се е запалил да помага на хората. Съвсем спонтанно имахме лекция в училище от служител на Червения кръст. Историята, която ми разказва, беше много трогателна. За буквално секунди преди да дойде при нас, съответният служител беше в болницата да подпомага пострадал при дадена ситуация. Ръководството на Червенокръстката организация в града се гордее с хора като него.
Всички доброволци са добре дошли при нас. Млади хора, по-възрастни, в активна възраст. Особено много разчитаме на нашите младежи, на хората и над 18 години, които с целите си сърца се втурват да правят добро. Нашите доброволци са нашето богатство. Денят на един доброволец протича доста динамично. Те правят добро, но не очакват нищо в замяна. При нас кипи много усилена работа. Постоянно имаме досег с хората, които чакат да получат своите помощи, съответно обработката на самите декларации. Самото фактическо обработване на пакетите, до раздаването и стигането до бенефициентите. Интересно е. Като доброволци, по презумпция, ние не очакваме нищо в замяна, но всъщност ние получаваме щастието в очите на хората. Виждаме, че наистина хората са щастливи от това, че има хора, които мислят и за останалите, и за тях това нещо наистина е значимо и им вдъхва надежда. Заради усложнената ситуация в момента, нуждаещите се от подкрепа се увеличават постоянно. По всички програми, в които участват, от БЧК помагат на около 1200 души от цялата област. Корабчето Анастасия направи първия си курс за годината до едноимения остров край Бургас. С това официално бе открит и сезона там, но при строги мерки за сигурност. Вижте! Извънредното положение отложи с месец откриването на сезона на острова. Днес обаче той посрещна първите си посетители. Поетапно ще започнат да работят и всички обекти. За сега съответно спазваме указанията и музеят не функционира. Се надяваме, че скоро ще се отпуснат и тези мерки и музеите ще могат да бъдат посещавани. На острова са взети и всички противоепидемични мерки. Ясно са обозначени местата, откъдето да минават туристите, така че да не се струпват на едно място. По няколко пъти се дезинфекцираше и корабчето. Благодаря на всички хора, които днес се съобразиха с нашите указания и успяха да ги да потиснат емоцията си, да се струпат примерно на палубата. А първите туристи останаха доволни от посещението си на острова. Приятно изживяване на открито в един от най-хубавия парк в Бургас. Много харесваме да ходим на острова. Хубаво. Особено след тая обстановка. Това застой, много приятна разходка. Няколко сватби, театрални постановки и концерти предстоят това лято на остров Света Анастасия. В продължение на доброто настроение ви оставям с Уебзона и Криси Борисова. Добър вечер! Вие сте с Уебзона. Настъпи краят на работната седмица, а и краят на работния ден, което означава, че е време за интересни и любопитни новини от мрежата. И понеже сме супер адаптивни, предстои ни да гледаме първата дигитална седмица на модата в Италия. Италианската камера на модата ще организира своята първа дигитална седмица от 14 до 17 юли като отговор на здравната криза, предизвикана от пандемията от коронавирус. Според тях това е конкретен отговор на нуждата от промоция на модните къщи и брандове, които ще имат възможност да предоставят колекциите си за сезона пролет-лято 2021. Италианската камера на модата ще предостави интернет-платформа, където ще бъдат показани филми и видеа, заснети интервюта и мигове от творческия процес зад кулисите. Успоредно с представянето на колекциите в рамките на Миланската дигитална седмица на модата, платформата ще е изцяло посветена на шоурумовете. Там модни къщи и брандове ще могат да предоставят снимки и видеа на своите колекции. Ако сте се облекли добре и искате да разходите своя модерен аутфит, може да го направите в първия ресторант, който е с стъклени кабини. Това се случва на фона на пандемията от COVID-19. Кабинките са малки, за двама или за трима, но това е начинът Нидерландия да намери пресечна точка между здравните мерки и щастието на клиентите. Служителите от ресторанта в Амстердам показват как могат да обслужват с ръкавици и прозрачни шлемове, а питиетата и ястията да се поднасят след отварянето на специални плъзгащи врати на импровизирания интериор, за да се избегне максимално физически контакт между персонал и клиент. Собственикът на заведението обясни, че сега всички се учат как да почистят, да сервират елегантно, а клиентите да се чувстват приятно, като на истински ресторант.
Щастието е ключът към всичко. Може би това е причината американските рокери от Guns N' Roses да обявят издаването на детска книжка с картинки, кръстена на рок-класиката им, Sweet Child of Mine. Тя е написана от признатия автор на трилъри Джеймс Патърсън и кръстена на емблематичният им хит. Невероятната колаборация на Аксел Роуз и момчетата от групата му съвместно с хитовия писател е вдъхновена от Майя и Наталия, дъщеря и племенница на менеджера на американската рок-група Фернандо Левейс. Песента и нейната оригинална музикална видеоконцепция обаче далеч не са подходящи за деца. 58-годишният фронтмен Аксел заяви, че първоначалната му идея е била съсредоточена върху страшна приказка за наркотиците. Книжката трябва да излезе на 1 септември и е илюстрирана от Дженифър Зивойн. На корицата на книгата е изобразен баща с китара над гърба и дъщеря му, които вървят по прашен път с слънчогледи около тях. Междувременно басистът на рокерите Дъв Маккаган наскоро спомена, че те работят усилено върху нови убийствени неща. Ще завърша с още една новина от света на изкуството. Говорила съм ви много пъти за Банкси, загадъчният художник, чието произведения са из целия свят и творчеството на когото вдъхновява милиони хора. Пандемията и всички на първа линия в борбата с коронавируса от своя страна вдъхновиха графити художника Банкси. Неговата нова картина, която изразява благодарността на британците към здравните работници, беше показана в университетската болница в Саутхемптън. На нея се вижда момче, което е захвърлило играчки като Батман и Спайдърмен, а в ръцете си държи нов супергерой – медицинска сестра. Самоличността на Банкси остава неизвестна, но произведенията му се продават за милиони. За повече от милиони е и нашият сайт tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Оказва се, че не скъпите неща в живота ще ни спасят от евентуален апокалипсис, а именно тези малките наглед незначителни думи или действия в името на доброто. Останете с любов и през почивните дни. Ще се видим скоро! Така завършваме. Останете с TVN и прогнозата за времето, а сигнали и видеоклипове може да ни изпращате на сайта tvn.bg. Лека петъчна вечер от мен, уважаеми зрители!